Започнахме днешното издание с темата за висшето образование и студентите, но сега отиваме там, където започва всичко, в най-ранна детска възраст, когато се зараждат любопитството и любовта към знанието. А в съвременния свят чуждоезиковото обучение е фундаментално важно. При мен са Пресияна Шишева и Светослава Койнова, са основатели на школа за ранно чуждоезиково образование. Здравейте! Здравейте! Започнем от вас. Всъщност, какво разбираме под ранно чуждоезиково обучение? Как си го представяме? Това е обучение, което започва преди 7 годишна възраст на децата и то винаги е много интерактивно и винаги отговаря на техните истински възприятия в тази възраст. Ученето, или по-скоро то не е учене, а освояване на езика се случва чрез песнички, чрез приказки и чрез игри. Какви обаче са основните предимства на ранното чуждоезиково обучение за децата? Може би към вас, госпожо Койнева. Да, предимствата са страшно много. Наистина, ако започнем така да ги изброяваме, няма да ни стигне това предаване. Но може би най-основното и най-важното предимство е това, че децата в ранна детска възраст не учат езика, а те го усвояват. Тоест, те го усвояват с абсолютна лекота, без никакви усилия и на изключително високо ниво. В възрастта от 0 до 7 години мозъците на всички дечица са отворени към това да научат всеки един език почти на нивото на майчиния. Затова приветстваме всички родители да подарят този невероятен дар на децата си. Опишете ми процеса обаче как се случва, за да можем да си го представим и нашите зрители да си го представят. Как изглежда един учебен ден в школата? При нас винаги се редуват активните занимания с времето за свободната игра, защото е важно децата да се чувстват добре. Техния attention span, тяхното внимание е доста кратко. Те могат да бъдат концентрирани между 15 и 20 минути, като не си представяйте, че това е някаква концентрация като в класната стая. Те не стоят на чинове, не учат, не повтарят. Всичко са различни игри, които са вплетени в една обща тема. При нас винаги се работи през приказки. Така че една приказка става темата на няколко поредни занимания и децата по тази тема учат песнички, рисуват, правят театър и повтаряйки едни и същи думички в много различни ситуации, без да им превеждаме, те придобиват усета какво означава тази дума. И точно чрез всички тези асоциации те всъщност запаметяват новото знание. Те не разбират, че учат, те просто си играят в англоязична среда. По какъв начин това повлиява когнитивното развитие, когнитивните способности на децата? Защото тук говорим за един образователен модел чрез игра, чрез практика, чрез някакви реални ситуации. Страшно много повлиява. Децата на първо място стават изключително отворени към света. Много наши родители споделят, като отидат, примерно, на почивка в чужбина, децата не се срамуват, не се страхуват да отидат на площадката, да заговорят деца на английски език и да създадат нови приятелства, което е наистина изключително важно. Тоест тези деца няма да имат тази бариера, която всички ние, които сме започнали да учим английски на по-късна възраст, имаме. Те стават изключително отворени към света. Отделно от това, те развиват логическото си мислене, тъй като всеки един език е някаква формула, на която се случват нещата. Всяка една граматическа конструкция е определен вид формула и децата се научават от съвсем манички да жонглират с тези формули, което помага в последствие и в точните науки, и в математиката и така нататък. Нещо изключително важно на което не се акцентира, е, че всъщност въвеждането на чужд език от ранна детска възраст помага за цялостното лингвистично развитие. Тоест, на децата им е много по-лесно да учат чужди езици от тук нататък и подпомага дори родния език. Аз мога ли да добавя, че тази тема ни е много при сърце, защото ранното чуждоезиково обучение не просто дава на децата втори майчин език, както ние казваме, а наистина страшно много развива тяхната интелектуалност. И освен на това, което Свети спомена за логиката, на децата се развива много и тяхната памет, защото във възрастта до 7 годинки мозъкът е много гъвкав. Това е така наречената невропластичност и в него много лесно се създават нови връзки. И когато детето научи една думичка и на български, и на английски език, това е една нова връзка в неговия мозък. И колкото повече такива връзки има, толкова по-лесно след това се запаметява и ново знание, защото то се асоциира вече с съществуващото такова.
Освен паметта, много се развиват и възприятията на децата, понеже, както вече споменахме, ранното чуждоезиково обучение, когато е поднесено по адекватен за възрастта на децата начин, то е много мултисензорно. И когато децата използват всичките си сетива, те съответно ги развиват. Така че просто ползите са наистина много и ние много така горещо препоръчваме на всички родители да започнат възможно най-рано. Което означава, че всъщност, освен по-комуникативни, децата някакси стават по-отпуснати, по-отворени въобще в живота. Защото придобиването на нови умения, макар и на по-късна възраст, естествено, че ти дава едно самочувствие, че ти можеш повече, че ще се справиш във всяка една ситуация. Расте ли обаче интереса от страна на родителите, защото в крайна сметка това е решение, което взимат родителите, и всъщност оценяват ли все повече те, колко е важно децата ни да знаят езици от рано? Да, определено расте интереса и това е нещо страхотно. Ние имаме късмета да работим с едни изключително интелигентни, осъзнати родители, които идват при нас подготвени. Тоест ние не трябва да ги убеждаваме за ползите от ранното чуждоезиково обучение. Те си знаят ползите, просто идват, защото са избрали нашата школа и ние много се радваме на това. Имаме, разбира се, единични случаи на хора, които са чули, да речем, от логопед или пък от учител в ранна форма на обучение от 1 до 4 клас, че чуждият език ще обърка децата. Тогава ние им обясняваме всички ползи, обясняваме, че няма как да се обърка едно дете, няма как да обърка родния си език с чуждия език, обясняваме всички ползи и те ни се доверяват, за което им благодарим. Впоследствие те ни благодарят за това пък, че сме ги убедили да дадат този шанс на детето си. Резултатите винаги са страхотни. Нашата мисия, освен да създаваме щастливи пространства за учене на английски език, е и да разпространим точно ползите на ранното чуждоезиково обучение и да развенчаем мита, че ранното чуждоезиково обучение пречи на български език. Както по-рано казах, това е точно обратното и ние имаме много примери на дечица, които на 3-4 години се научават да четат при нас на английски език и в последствие, ползвайки просто езиковата логика е една и съща на всички езици. Да. Освен това, български език е фонетичен, което прави четенето много по-лесно. И дечицата пак излизат някъде, да речем, на ресторант с родителите и родителите ни споделят как те започват да четат менюто, сами са се научили да четат на български. Тоест, наистина, чуждият език подпомага и родният, и родителите не бива да имат абсолютно никакви притеснения за това. Казахме деца до 7 годишна възраст, но как се разделят групите? Така че всъщност обучението да е най-ефективно. На какви възрасти? Имаме разделение на възрастите, но много често имаме въпрос дали детето ми е на начално ниво, защо трябва да влезе в нашето ниво 2 или ниво 3, което ние наричаме. При нас обучението се случва чрез потапянето в напълно англоязична среда и както вече разказахме, всичко е просто през игри. Така че ние не разделяме децата на ниво на входящо знание на езика, а по-скоро на възраст, така че те да се чувстват комфортно сред тяхните връстници. Но пък в последствие излизат подготвени за началното образование и за момента, в който отиват първи клас, нали така? Абсолютно. Благодаря на двете ви за този разговор. Така се разделяме и така завършва поредното издание на проекта на България On Air бъдещето.